70. 70, да. То няма точна граница, но както да Добре. да се чувства. Като е по-широка границата е по-добре. И пулсът ти е добре, 79, добре, 130 на 66. 79 сега ще го намаля пулс. Да щате го оправили. Ама, ето виж, човек има система. Мери си го редовно и си сега веднага знае от кое колко да вземе. Да. И тетрадката. Ама Даже- благодарение на Даже тетрадката. си надписва Даже. лекарствата едно по друго. Точно Да, да така. знае. Система, виж ли? Човека си има система, ти му се смееше, Да. обаче с тази система сега е Вика, пиши си стабилен. ги, наистина е така, знаеш какво Точно си така. взел. Така. И му А се той не смя. взема ли едно и също всеки ден? Всеки ден Да. си го Е, взема. най-съща доза, Ама да, си най-съща написва да система. знае какво. Ама си ги намалява, де половинка, де четвърта. Някой А, път да прави знае малко колко е малко взел. експеримент, малко прави, някой Да, път и си намалее. записва какво е взел, колко е взел. Той, И след това примерно, виждаме. като смениш лекарството, ще почнеш да записваш, но после като всеки ден Да. същото, може да не го записваш. Да, де. Докато трае това лекарство. Той като взима определено време половинка, примерно, някой ден вземе четвъртинка и то пак е сигнал, организма е стабилизиран. Да. Това е, той На 30 тебе ти не е години. стабилизиран Аз колко реакцията. ги сменяха, да ги връщах, викам сега. Не бе, как така не ти е препоръчал Падиронорм? Кунка го пиеше и беше доволна, аз съм доволна. То няма Сигурно е слабо, странични... сигурно е слабо, Кое? но не. Диронорм. Диронор. То сваля кръвното ли? То за кръвно, най-популярното за кръвно. Чай да го запиша да видя. Запиша го. Тото нейно го се повлия добре, аз съм го вземала. Даже лятно време, конето ми беше казала, че лятно време го спира, защото то почна да ти става много ниско. Пък, като е така, лятно време, от топлото време. Абе, той е може би за лека форма. Аз гледам, не, Да, сигурно е ще питай силно лекарката лекарство. да види. Да. Я виж това дали е по-малко я. За какво е това? Виктор, бе, нали ще има две близнета. Кой той бе? Виктор Не не е е глика, бе, не е глика. Аз не знам. Не е глика. Не откъде да знам. Ама това не е ли за то, даже за новородено? Това е за новородено, а. Да, да. Ама... Идеално, Да, идеално. не е малко. Я Идеално. че не е. Ама момчета или момичета? Две момчета. Две момчета. О, И аз викам да оплета по ножи клетче по едни тарлочки. Аха. Чакай. Диронон. Норм. Диронорм. Норм. Диронорм. Ро. Норм. Това. Сигурно е Ама леко. той има приятелка, не се е женил, нали? Не се женили, обаче живеят отдавна. Да, да. И С 6 две близнета момичета. момчета. Кога ще се раждат? Кое са 6 момичета? Някъде Да. май ли Тя ще е бъде? петата ли? Тя. Приятелката Тя е- му са... 6. Има Тя е сестри. Има още сестри. Още 5 сестри. Астрика. И тя майче е най-малката, не мога да кажа, но са 5-6 момичета. Само момичета, 5 И ми както те си се харесват, се И живеят. кога ще ражда, казваш? Някъде май ли? Има време. Май. Да, да. Аз бях почнала Ти да си по-голямо, готова. и не ми Не, хареса. не, това е добре. Това е добре. То те ще никой ги не носи. Те да не си мислиш, че ще го носят. Те- Майка като се вълнува, като си отидеме в Бръсница, за когато прията за красето, как шапката с роцели това. И там, нали, нали, така шапчета и жакетче, и те много красиви станаха. Крайци, нито ги погледнете, и доставя се още мъжто, те ги даде и свекъра и вика, не съм плела нищо, те не носи никой плетено и тя ги сложи настрани и така ще ги прибере някъде. Както и Поля ги прибра, бабата и Славка беше плела, ти беше майка, никога не е облече. Никога не беше оплела едно жакетче, нали, търлъчки. Никога не се служиха, никой не носи плетени такива вълни. Има такива красиви дрехи, вече Тя това е е. Лелета Николина. Мгм. Тя повлезе. Това е... Ме гледа, че плета, вика. Чай ти донесе да видиш. Плела е за светла 5-6 парчета и тя ги е върнала, не облича. Ма не обличани са, Леко да. никой не Не, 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 не. Даже пелени, нали, гледаме на Деси на Иво с какво красиво. И Краси си беше завила с хубави одялца, има красиви вече. Всичко има. Едно време беше бедноти, ако не Фабрични, оплетеш. фабрични, Няма всяко какво да изглежда, смиш да. пелена, нямаш. Нали Да. от бритки Нито им пелена, плетат. да. Няма. Им шиехте. Ни И аз пелени, се нито- защото нямаше Грешки. разнообразие в магазините, гъщеризончета, пък А кащички. сега красота. Това е Сега има... Те хотията. Сега ще дам. Цялата. Да. Сега има всичко. Аз на нашите приятели в Америка, дето има с студенти на София. Нено, с семейство и Да. имат внуче първо. И
Викам какво да купа, нали, купихме една играчка, викам някакво костюмче, не знам, че там са по-евтини дрежките, но нещо да занеса, нали, българско. Така и занесох. Но сега гледам на сайта, че играчката, тя ми каза, такава играчка няма, тя е пееща. Е, точно така, и викам, това е висяща. една играчка, но подърж нещо, което по-различно. И така накраси купихме ни дънчици, едно якенце и за детето една играчка и тя вика, четвъртинка даже. Лена Стефка вика играчката, нямаме си, всички дрежки си ни подаряват и ние дрехи сме се залинали, а вика играчките много благодаря, вика, защото там такава като му е сложи и те още като са мънички гледат. Бозарани и това майка го е сложила, донесли се им Христо и Бригита една Зорко, снимка да, и него са го... на бюфета си е сложила едни